Здравей, България! Ви представям гостите ни в студиото. Ангел Джамбаски, евродепутат, и неговите колеги Андрей Ковачев и Илхан Кючук от ДПС, от ГЕРБ, от Патриотите, въпреки че там сте АЛДЕ и ЕНП всъщност за Европейския парламент. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добро утро. Няколко теми. Предишният ни събеседник, между другото, подаде нещо много конкретно. България ще подаде официално искане да влезе в чакалнята на еврозоната и ЕРМ 2. Две години трябва да стоим без някакви размествания в курса. Лев, той е фиксиран към еврото от много години, така че сметаме това за формалност, но вечният въпрос ще стане ли по-скъпо, вълнува хората повече отколкото подозирате при въвеждане на еврото. Да, така е. Да, така е, но пък при въвеждане на еврото ще има достъп до европейско кредитиране, европейско финансиране. Така че българските граждани ще имат възможност да получават и по-евтини кредити, и български бизнес също така. Така че от български банки по-ниска не само от европейски, други. Ако имате коментар по тази тема. И българските банки ще имат достъп до Европейската централна банка. Така че разговорът предстои. Цената на парите ще бъде по-ниска за България, риска на страната ще бъде по-нисък и така, че ще могат да се кредитират и банките на по-ниски лихви, съответно те могат по-нататък да дадат по-ниски. Това ли е ползата? Това ли казваме? Но по-важното, само да допълна по-важното, че две години е минимум това, което ние трябва да останем в механизма ЕРМ 2, а не означава, че не може да решиме да бъдете 3 години. Това не значи, че 2021 точно е годината, която ще влезе. Може и повече, но да. Не и по-малко. Не и по-малко, но минимум е 2 години, точно така. Безспорно ще даде голяма възможност и гъвкавост на българските малки и средни предприятия и това ще ги направи по-конкурентно способни. Минимум на база на възможността им да разполагат с кредити на по-добри условия. Но за мен разговорът е и политически, защото той ще даде възможност за необратимост и на процеса евроинтеграционния. Не се ли пази тайна на такова нещо? Цитирани ли са колеги господин Горанов, че е казал преди това по време на правителство Герджиков, че такива неща не се съобщават публично и се пазят тайна, за да не се накърни пътя към доброто намерение? Не, става въпрос това в кой момент правителството ще реши да напише писмото до Европейската централна банка и разбира се, че отговорът трябва да бъде да. Не може да се поиска такова включване на България в механизма ЕРМ 2 и отговорът да бъде не. Това трябва да бъде при всички положения избягнато. Добре. Това е важно да продължим с макроикономическите добри показатели и разбира се да повишаваме жизнения стандарт в страната, така наречените конвергенцни критерии за конвергенция. Всички се впечатлиха вчера от Доналд Туск. Според мен, дори тези, които не са изкушени толкова да се запознават с детайлите около председателството, показа как може да привлече един човек внимание да бъде чут. И за оратор също си говорихме по-рано. Коя е най-важната цел? Също се изборяваха няколко приоритета по време на председателството. Всичко това обаче стана озвучено от протести. Това проблем ли е или напротив? Господин Джамбаски, видяхме, че е участник в един от протестите. Не е проблем. Всеки български гражданин има право на собствено мнение и може да го отстоява. И протестът е начин, през който изразяваш мнението си заедно с останалите хора. Въпросът обаче в позициите и в това трябва ли да се развива, трябва ли да се развиват тези български региони или не. Нашата позиция е ясна. Тези региони трябва да се развиват при спазване на законодателството и при ненарушаване на природата и на околната среда, в която живеем. Но прощавайте, 10 години да не може да се стигне до Витоша с нормален превоз и хората не могат да стигнат до планината е абсурдно. При положение, че всеки ден си говорим за мръсен въздух в София, пътя до Витоша е отрязан. 7 години вече си спомням, докато бях съветник, повтаряхме, че трябва да се свърже лифта с метрото, да могат хората да се качват догоре, да има повече лифтове. Въпросът е дали не опровергаваме посланието стабилност чрез такива протести, а пък едното начин е, пък в единия протест пък правителството с вице-премиерите води шествие, за да подкрепи собственото си решение от 28. По никакъв начин стабилност не означава, че правото на гражданите да протестират, да критикуват, трябва да бъде, да не съществува. И полицайите? Разбира се, че
Няма значение. Всеки български граждан, всеки български граждан, разбира се, и това е част от демокрацията. Така че в Брюксел имаме, може би, президент пред Европейския парламент, най-различни видове протести по най-различни теми. Фермери, на полицаите, между другото. Трактори, комбайни, така че това е част елемент от демокрацията. Би било странно, ако в една страна няма никакви протести. Това означава, че явно има нещо проблематично с демокрацията там. Моят коментар по темата. Първо поздравление, разбира се, за речта на Доналд Туск. Той показа, че се е готвил за вчерашното събитие и така трябва да подхожда всеки един отговорен политик. Особено човек, който е на неговата позиция. По този начин трябва да се готви и българското правителство, когато идва в Брюксел или провежда срещи на различни нива в България, не само по време на нашето председателство. По отношение на протестите, да, право на всеки български гражданин да протестира. Ние сме част от един съюз, към който вече 11 години принадлежим. Когато сме влизали, сме се съгласявали да бъдем част от него, сме приели определени условия и от нас се очакват спазването на определени ценности. Европейския съюз може да бъде разделен по много начини и и географски, и икономически, и по други критерии, но най-лошо е когато е разделен ценностно. Ако Европейския съюз е разделен ценностно, тогава смисълът на съюза като свободно цивилизационно пространство би бил нарушен. Разбира се, аз не бих подминал толкова лека ръка случващо се в България. Имаме протести, имаме убийства, имаме реакции от страна на европейските медии. Тук не можем да кажем, на европейските медии са корумпирани, те имат тенденциозно отношение към България. Ако искате, кажете. То не мога да го кажа. Не мога да го кажа, защото нямам основания да го кажа. Но в България има усещането за невключване на една голяма част от българското общество в начин на вземане на решение, а това е проблем фундаментален, както на България, така и на една голяма част. Вие не давате ли противоречиви сигнали? Какво? Връщам ви малко към вътрешната политика. След речта на Ахмед Доган останахме с впечатление, че на всяка цена, и заради липса на алтернатива, и заради важността и в момента на европредседателството, ситуацията с управлението трябва да е такава, каквато е в момента. Тоест ГЕРБ да управлява поради липса на алтернатива. Това излезе като послание. А вчера видяхме един полуобиден господин Йордан Цонев, че БСП са внесли вот на недоверие сами, без да извикат и ДПС да се присъедини към подписката. Няма ли някаква шизофренна реакция или тя е последователна? Никаква. Напълно последователна. Речта на господин Доган не беше за безалтернативността на управляващата коалиция. Напротив, ние от първия ден остро критикуваме коалицията, която управлява страната ни. Най-малкото заради ценностния ни разлом с част от управление, с част от управляващите в нея. Не сме разбрали речта. Не казвам, че не сте разбрали речта. Казвам, че Движението за права и свободи ще продължава да бъде политически субект, както на българска сцена, така и на европейска сцена. Подкрепеш държавността, но не подкрепеш този формат на управление на страната. По отношение на вота за недоверие, нашата категорична позиция, изразена на Централен съвет на партията, е, че през това управление ще има през този период на управление на страната, с тази коалиция ще има много вотове. Искате ли да падне сега правителството, защото той вота ще се гласува сега? Скоро имам предвид. Господин Доган, по време на европредседателството. Господин Доган каза нещо друго. Не е въпроса един да стане, друг да седне. Разговора, отговорния не се състои в това. Тоест ще участвате във вота с желание той да бъде неуспешен? С желание да предложим алтернатива по отношение на политиките. Господин Ковачев, има някакво усещане, или пък ние сами си го произведохме тук, че ще използва председателството и за аргумент за поддържане на управлението, защото е нормално да очаква и да искат стабилност и нашите партньори в момент, в който водим председателството. Използва ли се за либи и за аргумент за нещо, което трудно вече се крепи като коалиция? Напротив, изборите бяха само миналият март месец, така че защо смятате, че трудно се крепи като коалиция? Правителството е за 4 години, това е заявено и аз разбира се, че сега по време на председателството България трябва да
бъде добър партньор. Вчера имаше реплика на премиера. Ако останем, ако чухте ли, направили ли впечатление в новините, имаше едно условие. Ако останем на власт, ставаше въпрос за парите за полицаите. Колко би им дал за следващия бюджет? Ако е на власт? Имаше едно ако. Винаги има със сигурност ако, но за момента аз не виждам някаква друга перспектива или предсрочни парламентарни избори или нещо, което да чука на вратата в следващите месеци. Така че това, което е заявено в началото за 4 годишен мандат, остава и правителството си работи с този мандат. Има и противоречие. Не може да има ако ще влизаме в еврозоната, ако да правим такива сериозни стъпки. И тук трябва да кажа нещо друго, с което не съм много съгласен с колегата, че ние трябва да спазваме европейските ценности, защото сме част от Европейския съюз и някой от Брюксел ни бил казал. Не защото ние ги споделяме тези ценности и смятаме, че всеки човек има своите права, независимо от негови етнически, религиозни или какъвто и да било друг происход и че гражданите имат равни права и задължения. Само една ремарка. Не съм казал това, че някой от Брюксел трябва да ни нарежда. Напротив, това не харесваме в нашето отношение към европейските институции. Видите ли, някой не е казал и трябва да го направим. Точно обратното. С акта си на подписване ние приемаме и споделяме определени ценности и от нас се очаква да споделяме определени отговорности. Господин Джамбазки, много пъти сме говорили за отношенията с и спрямо Турция. Това се оказва някаква централна тема напоследък и заради затоплените и демонстративно показани като много добри отношения между двамата премиери и Ердоган. И Борисов това поставя в по-особена ситуация коалиционния партньор. Имаше поздрав след опита за преврат към преврата джиита от страна на един от сегашните членове на правителството. Това пренебрежимо ли е към днешна дата? Турция не е европейска държава, няма да стане европейска държава и няма да стане член на Европейския съюз. Това да не се лъжим. Трябва да се подпише, за да... Да не се лъжим. С Турция трябва да има по-особени и по-специални отношения заради нейното геополитическо място. Но това не включва членство в Европейския съюз и който твърди обратното или е наивен човек, или заблуждава останалите по някакъв начин. Нещо друго обаче може да е. Да. Трябва да има, разбира се, трябва да има по-внимателни по-специални отношения, особено държава, която граничи с Турция. Нашето мнение е ясно и то е исторически, политически обосновано и то не се променя по никакъв начин. Фактът, че турският президент използва опита за преврат или според мен дори, няма да казвам силна дума, че го организира, но най-малко се възползва от опита за преврат, да наложи една изключително тежка диктатура в държавата си, да арестува журналисти, да уволнява учители и така нататък, би трябвало да притеснява хората в Брюксел. Дори по време на кампанията госпожа Меркел и господин господин Шулц, така взеха на въоръжение направо наши цитати. Звучаха като Обединени патриоти. Преписали са ми. Разбира се. Направо бяха като част от коалицията Обединени патриоти. Обаче като... Да, защото говориха за това, че трябва да се прекратят преговорите, да се спрат. И като минаха изборите, и типично по-нашенски, бих казал, се забравиха тези приказки и се започна да се говори да се спрат фондовете и така нататък. Така че отношенията с Турция винаги ще бъдат лакомство. Въпросът ми, извинявайте, аз не го формулирах точно. Дали е възможно, или това е много бавен процес, в рамките на председателството ни да се подпише такъв документ или поне да се подготви за подписване? Или това е много бавно процедура? Абсурд. Абсурд. Няма как да се случи. Добре. Няма и политическа воля. Правителствата на Австрия, правителствата на северните държави, те ще бъдат изключително обезпокоени, изключително разтревожени от каквито и да било такива документи, свързани с сегашният президент на Република Турция. Добре. Най-важното, което очаквате, вие полза за България, говори. Имиджова ли е тя основно на този етап? Преди това по темата Турция мога ли да кажа две изречения? Добре, да. България трябва да си изясни позицията. Ние чуваме нещо, което е категорично различно от позицията на премиера по отношение на Турция. В това няма никакъв проблем. Има проблем, защото вие сте част от управлението на страната и като такъв елемент трябва да имате обща позиция по отношение на Турция, по отношение на западните организации. Всички го знаем, и тези две различни политически организации имат своите различни политически организации. Едните искат да е бил успешен опита за преврат, другите не искат. Какво толкова? Вижте, тук и Борисов и правителството, премиера Борисов и правителството имат огромен проблем. Премиера отива в Турция
и казва, че Република България може да играе много ключова роля по време на нашето председателство. От друга страна, днес представител на Обединени патриоти казва, Реджеп Таип Ердоган, да не кажа силна дума, направи опит да организира собствен преврат. Не може да е категорични различни сигнали. Реджеп Таип Ердоган се възползва от опита за преврат да наложи диктатура, да уволни учители, да арестува учители. Хиляди хора са в затворите без съд и присъда. И това тревожи защитниците. Аз много се изненадвам как така либерали не се тревожат от нарушаването на човешките права. В Турция, защото в Турция в момента се нарушават човешките права. В Турция има уволнени журналисти, има затворени медии, има затворени телевизии, има хора без съд и присъда, има деца в затворите, деца арестувани с родителите си. И либералите в Европа някак си не поставят въпроса за арестуваните деца и вкараните деца в затвора своите родители в Турция. Това е шизофренна позиция, това е дволична и лицемерна позиция. Не може хем да си либерал, хем да не се интересуваш от арестувани цели семейства, които месеци наред седят в затвори. Не, интересувам се навсякъде по света, не само в Европа. Не съм забелязал да го коментирате за това. Имаме факти и сме го коментирали много пъти. Тоест ви осъждате това, тук, тук проблема е огромен и той тежи с пълна сила още от първия ден на управлението на това правителство върху раменете на премиера Борисов. Ако той иска да успешно председателство, час по-скоро трябва да преформатира властта и да се освободи от тежкия воденичен камък, съгласен, наречен краен национализъм. Съгласен ли сте и финал? Ние сме съседи с Турция. За нас е в наш национален интерес да имаме добри отношения с Република Турция, с турските институции, по отношение както на сигурността, така и на икономиката, така и на енергетиката, във всички сфери. Така че за нас е важно тези сигнали, които идват и от Република Турция в момента за стопляне на отношенията по отношение на, бих казал, ужасната 2017 година, отношенията Европейски съюз Турция бяха в най-тежка ситуация през 2017 година, сега да има леко размразяване и това за нас е положително, защото, пак казвам, Турция е важен партньор, който е наш непосредствен съсед. Което не значи, че не трябва да се затваряме очите. Не може да си затваряме очите по отношение на това. Но пак казвам, че ние трябва да оставим всички наши канали отворени и Турция да приема европейското законодателство, да спазва своите... С този президент и това управление това няма да се случи със сигурност. Много ви благодаря, че влязохте в детайли и това доказва, че има много важни теми, които са противоречиви и тук у нас и не само. И това е напълно естествено. И това, разбира се, е напълно естествено. За вас не е естествено те да са във властта, но това е да не почнем от начало разговора. Да, защото разговора е ценно. Ние сме част от ценностен съюз. Когато водим разговор за ценности, трябва да сме ясно защо ДПС е абсолютно нежелан и токсичен партньор за всички, защото е символ за политическа корупция. Кой го е казал защото това? Господин Доган, господин Доган разказа за обръчите за фирми, което е политическа корупция. Господин Доган разказа, че раздава порции, защото е политическа корупция. Затова ДПС е токсичен партньор и никой не иска да си играе с тях. Затова Движението за права и свободи за нас няма теми табута, ще подкрепи вота на недоверие, внесено от Чудесно. Чакам да чуя от Европейския парламент осъждане на диктаторски режим в Турция. Непоследователно, защото разбрахме, че ДПС няма да участва, няма да внесе в вот на доверие заедно с БСП сега. Ние нямаме, не заедно. Чуйте ме, ние нямаме конституционната възможност, имайки предвид броя на народни представители, чуйте ме, нямаме възможност да внесем... Да не падне правителството, защото единственият друг възможен формат и алтернатива управление на БСП и ДПС, което обикновено завършва с провал стил господин Орешарски. Движението за права и свободи работи, за да е успешно българското председателство. Добре, вътрешни проблеми има ДПС. То по улиците не е тиша, така или иначе. Е нормално. А има само 11 протеста. Нали така? Никакви проблеми няма. Момент, вътрешни проблеми. Нека да помня за господин Орешарски, който ние сме събрали да говорим за вътрешните проблеми или за проблеми на държавата и предстоящото председателство. Благодаря ви. Поздрав към нашите зрители, към тези от чужбина, които в хотелските си стаи гледат нещо на български. Може би Доналд Туск го е разбрал. Със сигурност за нас беше полезно вашето присъствие в студиото и ви благодаря.